Чавдар освобождава роби. Посред бял ден Чавдар слезе с дружината си на прочутия Узунджовски панаир. Появи се там тъй неочаквано, че турските стражари, които пазиха реда, се разбягаха и скриха кой където свари. Яхнал вран жребец, заобиколен все от снажни хайдути, Чавдар дръзко мина през панаира под носа на прежълтелите от злоба аги и беове, без дори да ги удостои с поглед. Видът му сякаш предупреждаваше: ако посмее някой, нека не спре. Ще извърши голям обир, помислиха си мнозина. Ще си напълни дисагите с жълтици. По своите богатства Узунджовският панаир нямаше друг равен на себе си в Турската империя. На него идваха търговци чак от арабските страни и Венеция, дори от Африка. Продаваше се какво ли не. Мляко от птиче можеше да се намери, както се казва. Но Чавдар нито се поблазни от скъпите предмети в дюкяните, нито пък поиска откуп от изплашените до смърт търговци, а подкара коня си към мястото, дето се продаваха робите. Спря до насядалите в прахоляка нещастници, млади българи и българки, гладни, укъсани, отчаяни, оковани с обща верига, на чието глави неколци на бабаити свирепо размахваха камшици, и се обърна към продавача Бебиш. По колко искаш за човек? Бебиш, върл злодей, разбра, че е настъпил последният му час и се озърна дали не би могъл да побегне. После угоднически се ухили. На тебе ще ти ги дам ефтино. Ако искаш да ме ги даром. Дума да не става, възрази Чавдар. Ще ги купя. Ела да ти дам предплата. Бебиш се приближи ни жив, ни умял. Подръж и уздата на коня, докато бръкна в дисагите. Злодеят протегна ръка, но в този миг войводата със светкавечно движение метна и стегна ремъците около шията му и го повдигна като перце. Седнал, той повдигаше тежък чувал с жито. И едва тогава гневът, който смъка без държал в гърдите си, избухна. Ще затриваш челетани, а? Мръсно псе! Злодеят не можа дори да гъкне. След това Чавдар заповяда на хайдутите да освободят робите от веригата, а на тяхно място да поставят бабаитите, да ги набият със собствените им камшици и да ги прекарат през панаира за пример и назидание.